Първият ти спомен не е приспивна песен от майка ти, а миризмата на тамян, църковен восък и стари икони. Баща ти, протоиерей Никола, настоятел на древен храм в провинцията. Ти, най-голямото дете. Бъдещето ти беше начертано още преди да си проходил. 1985 година. Неребе. Последните години на държавния атеизъм. Докато страната се готви за промяна, домът ти е малък остров на вяра в море от безбожие. В училище те странят. Учителите са студени и подозрителни, а родителите на съучениците шепнат: това е синът на попа. Никой не се приятелства с теб. Това е твоята първа привилегия и твоето първо проклятие. Рядко виждаш баща си. Той пътува до другите села да служи литургии, връща се при зори, мирише на пътен прах и тютюн. Понякога слага на масата на мачка на банкнота. Купи си нещо. Но ти искаш само да играе с теб на футбол, без да бърза за вечерня. 1990 година. Първият урок. На 10 години. Баща ти те завежда в храма нощем. Свещите горят, а старица се изповядва в сълзи. Тя е изгубила сина си, шепне баща ти. Запомни, трябва да приемаш болката им, цялата, без остатък. Стоиш до нея и слушаш ридаенето й. Онзи ден разбра, да бъдеш свещеник означава да носиш чуждите грехове и страдания на раменете си. 1995 година. Призванието. На 15 години се бунтуваш. Опитваш се да бъдеш обикновен тинейджър, слушаш западна музика, носиш дънки, мечтаеш за университет в София. Искаш да избягаш от сянката на кръста. Но веднъж, нощем, влизаш в пустия храм. Тъмнина, само кандилата трептят пред иконите. И изведнъж тишината става осезаема. Нещо по-голямо от теб докосва сърцето ти. Падаш на колене и плачеш. Не от скръб, а от среща. На сутринта казваш на баща си: искам да стана свещеник. Той те гледа дълго, после те прегръща. Синко, това не е избор, това е кръст и е тежък. Заедно отивате при епископа. Ритуалът на благословията. Владиката поставя ръце на главата ти. Ето, Божият раб Алексий се посвещава на служение. Пътят назад е затворен. Първите дни в семинарията. Мислеше, че ще е лесно. Не. Ти си послушник. Ставане в 5 сутринта, почистване на храма, миене на свещниците, цепене на дърва. Никакви привилегии за сина на протоиерея. Напротив, от теб се иска двойно повече. Учиш се да четеш устава, да усещаш настроението на наставника по движението на вежда. Веднъж закъсняваш за укренята. Духовникът не крещи и само те гледа с болка. Ти не си подвел мен, подвел си Бога. Тези думи горят по-силно от всеки вик. Никога повече не закъсняваш. Пропускът ти за свещенство е образованието. Заминаваш за Духовната академия в София. Години изучаване на богословие, старогръцки, църковнославянски. Изпити, на които стари професори в Расо те изпитват по символа на вярата. Нощи над древни фолианти при светлина на лампа. Тялото ти отслабва, гърбът те боли от дългите служби, но душата ти се закалява. След 5 години на гърдите ти оживява кръста. Денят на ръкополагането. Лежиш по очи пред престола. Епископът чете молитвата на хиротонията. Хорът пеят. Ръцете на владиката са положени на главата ти. Достоен, гърми хорът. Вече си свещеник. Вратата към обикновеният свят е затворена завинаги. Ти си станал част от хилядолетна традиция. Твоят стил е твоята броня. Носиш расо, черно, дълго, лято горещо, зима студено. На гърдите кръст, не златен, меден, потъмнял от времето. Расото е начинът ти. Хората на улицата се обръщат, някой се кръсти, някой се усмихва подиграващо. Но ти вървиш напред. Първият приход. Малка църква в умиращо село. 40 старици и полуразрушен храм. Покривът тече, иконостасът е олющен, няма пари дори за свещи. Отиваш при местния фермер, бивш комсомолец.
Помогни да оправим храма. Той се смее. Попе, аз не вярвам в Бога. Тихо го гледаш. Но майка ти вярваше. Тук е кръстена. Виждаш сълзи в очите му. След седмица докарва дъски и ламарина. Работиш с лопата, чук, четка, ръцете ти са в мазоли, расото в боя. Задачата ти не е само да служиш литургии, но и да опазиш последният остров на вяра в това село. Нощем, падайки без сили, пиеш студен чай от тенекиена чаша. Бабичките казват: ето това е батюшка, не е белоръчка. Кимаш. Умъртвил си гордостта в себе си. 1977 година. Кризата. България е в хаос, хиперинфлация, редове пред банките, рухването на пирамидите. Заплатата ти е нищожна. Семейството ти, матушка Мария и 2 деца, едва свързва двата края. Хората не идват на църква, имат посрещни грижи. Седиш в студения храм и гледаш иконите. Господи, защо? Шепнеш. И тогава тя влиза. Млада жена, цяла в сълзи. Батюшко, мъжът ми пие, бие ме, няма пари. Искам да се самоубия. Забравяш за собствения си глад. Говориш с нея 3 часа, четеш молитви, даваш и последните стотинки от джоба си. Бог няма да те остави. Тя си тръгва. След година се връща, трезва, щастлива, с дете. Вие ме спасихте. В онзи миг разбираш, богатството ти не е в парите. Богатството ти е в душите. 2000-те години. Възраждането. България влиза в нов период. Идват чуждестранни инвестиции, страната е приета в ЕС. Църквата отново е в почит. Превеждат те в районния център, в голям храм. Вече не 40 старици, а стотици енорияши. Бизнесмени, чиновници, обикновени хора. При теб идва депутат в скъп костюм. Батюшко, искам да дарявам на храма. Голяма сума. Благодариш му? Той се усмихва. Само в замяна помолете се за проекта ми и кажете добра дума от амвона. Гледаш го. Църквата не е борса, синко. Молитвата не се купува. Парите си ги вземи. Той побледнява, обръща се и си тръгва. Настоятелят клати глава. Отказахте се от цяло богатство. Отказах се от предателство, отговаряш ти. Но не всички свещеници са такива. Виждаш как в съседните храмове служат требите като на пазар. Кръщение – толкова, венчавка – толкова, опело – толкова. Помниш думите на Христос. Даром сте получили, даром давайте. Ти служиш требите срещу пожертвование, колкото може. Бабичката дава 2 лева, кръщаваш. Бизнесменът дава 2000, кръщаваш така също. Пред Бога всички са равни. Славата ти расте. Хора идват при теб за съвет от другите градове. Ставаш духовник, старец. При теб идват грешници, кръдци, блудници, убийци. Приемаш ги всички. Помниш разбойника на кръста, на когото Христос обеща рай. Но славата е изпитание. Медиите се интересуват от теб. Журналисти идват, снимат репортажи. Народният батюшка, светецът от провинцията. Телевизията те кани на ток-шоута. Издатели предлагат книга. Пари, пари, пари. Помниш изкушението на Христос в пустинята? Дяволът предлагаше царствата на света. Отказваш от всичко. Никакви ток-шоута, никакви книги. Просто служиш. В своя храм. За своите хора. Но враговете се появяват. Местен чиновник решава да отнеме земята на църквата за строителство. Идва с книжа. Освобождавайте имота. Стоиш на прага на храма. Това е дом Божий. Ще влезете тук само през трупа ми. Той се смее. Ще ви затворим за самоуправство. Не мърдаш. Енорияшите разбират. Стотици хора идват при храма. Стоят като стена. Чиновникът вика полиция. Но дори полицаите не смеят да разпускат тълпа пред църква. След седмица чиновникът е отстранен заради корупция. Паството ти издиша, но знаеш, това е само началото. 2008 година. Кризата. Отново безработица.
Отново мизерия. Храмът ти се превръща в помощен център. Организираш трапезария за бедни. Всеки ден нахранваш стотици души. Енорияшите дарят храна, ти готвиш супа на църковната кухня. Бивши бизнесмени, загубили всичко, стоят на опашка до бездомници. Разливаш им супата еднакво. Никой не пита за миналото. Отваряш приют за бездомни в църковния мазе. Даваш им одеяла, чай, възможност да се измият. Местната управа е недоволна. Привличате асоциални елементи. Отговаряш. Христос е казал: бях странник и вие ме приехте. Те са Христос за нас. Матушката работи до теб. Тя отдавна е спряла да бъде просто жена на свещеник. Тя е сестра на милосърдието, готвач, психолог, майка за всички. Децата ви пораснаха в тази атмосфера на служение. По-голямото момче постъпва в семинарията. По-малката дъщеря става монахиня. Вие сте династия. Но цената е висока. Работиш по 18 часа на ден. Сутрешна служба, требни, изповеди, болници, затвори, беседи, съвети. Здравето ти се руши. Сърцето дава смущения, кръвното скача. Лекарите казват: отче Алексий, трябва да почивате. Кимаш и отиваш да служиш панихида. Веднъж нощем ти се обаждат: батюшко, катастрофа, умиращ моли за свещеник. Отиваш в болницата. На носилката лежи млад мъж, целият в кръв. Хрипи. Убих човек. В бой. Пиян. Хващаш го за ръката. Бог ще прости, ако си се покаял. Той плаче. Ще прости? Ще прости. Умира с мир на лицето. Връщаш се вкъщи на разсъмване. Ръцете ти треперят, на расото кръв. Матушката мълчаливо поднася чай. Седите в тишина. Тя знае. Отново си отнесъл чужда смърт в сърцето си. Това е твоята работа. Това е твоят кръст. 2010 години. Ерата на интернет. Църквата излиза в мрежата. Млади свещеници водят блогове, профили в социалните мрежи, снимат YouTube. Предлагат ти също да направиш канал. Отче Алексий, можете да достигнете до милиони. Пробваш. Записваш няколко проповеди пред камера. Те набират гледания. Но после започва адът. Коментари, омраза, тролинг, поп с Мерцедес, лицемер, паразит. Четеш го и усещаш как вътре в теб расте гняв. Искаш да отговориш, да се защитиш, но се спираш. Спомнеш си Христос пред Пилат. Той мълчеше. Изтриваш канала. Връщаш се към реалното служение. На живи хора в жив храм. Интернет е илюзия за близост. Истинската близост е когато човек те гледа в очите и казва: помогнете ми. Но едно момиче ти пише лично съобщение: батюшко, исках да се самоубия. Гледах вашето видео. Промених решението си. Благодаря. Плачеш над това съобщение. Може би си заслужаваше. Нови предизвикателства. Секти, окултизъм, псевдодуховност. При теб довеждат хора осакатени от лечители и екстрасенси. Жена отдала цялото си имущество на старец от нелегален манастир. Момче полудяло след сеанс на регресия в минали животи. Работиш с тях с месеци. Молитви, беседи, таинства. Бавно ги връщаш към реалността. Разбираш, новият враг не е атеизмът. Новият враг е духовният супермаркет. Хората искат чудо, но без кръст. Искат благодат, но без покаяние. Искат Бога, но удобен, джобен. Проповядваш неудобната истина. Спасението е труд, борба с себе си, ежедневен избор на доброто пред злото. Чудеса по поръчка няма. Много хора си тръгват след такива думи. Остават мълцина. Но тези мълцина са истинските. 2014 година. Украинската криза. Разкол. Семейства се разкъсват.
Приятели стават врагове. В храма идват хора от двете страни. Ти не говориш за политика. Говориш за любов. Христос учеше да обичаме враговете. Как можем да мразим братята си? Обвиняват те в предателство. Едни: не сте с нас. Други: не сте с нас. Ти си сам. Но ти си с Христос. Служиш панихида за загиналите от двете страни. Хората плачат заедно в храма. За миг границите се заличават. Властите те викат: Отче Алексий, трябва по-ясно да обозначите позицията си. Отговаряш: позицията ми е Евангелието. Там пише: не убивай, обичай ближния. Чиновникът се намръщва: играете си с огъня. Служа на онзи, който е огън поядащ. Отговаряш: нощем прозорците ти захвърлят с камъни. На стената на храма пишат с боя: предател. Смиваш боята сам, мълчаливо. Матушката плаче: може би да заминем. Обгръщаш я, пастирът не оставя стадото, дори когато вълците са наоколо. Паството ти се разцепва, част напуска. Остават тези, които разбират: църквата не е партия, църквата е ковчег на спасението и в буря не потъва. Годините вървят, старееш, брадата посивява, гърбът се прегъва. Да служиш литургия е физически тежко. 2 часа прав, ръцете вдигат чашата, всичко е през болка. Но служиш, защото това е животът ти. При теб идва епископът: Отче Алексий, дойде ви времето за покой. Заслужили сте го. Гледаш го? Владико, свещеникът отива на покой само в гроба. Докато Бог дава сили, ще служа. Но тялото предава. Инфаркт по време на служба. Падаш точно пред престола. Събуждаш се в болницата. Лекарите са категорични. Никакви повече служби. Пълен покой. Лежиш в палатата, гледаш тавана. За пръв път от 40 години не служиш литургия в неделя. Чувстваш си като престъпник. Матушката донася причастие от храма. Децата са го пратили. Целият приход се моли за теб. Приемаш светите дарове. Сълзите те по бузите. Шепнеш: Господи, ако това е краят, да бъде волята ти. Но това не е краят. След месец отново си в храма. Слаб, с бастун, но в расо. Служиш седнал. Владиката е благословил. Енорияшите плачат от радост. Старица се приближава след службата. Батюшко, мислехме, че сме ви изгубили. Усмихваш се. Докато вие се молите, аз съм жив. Разбираш, истинската сила на свещеника не е в здравето му. Истинската сила е в молитвата на общината. Ти сам си нищо, но заедно с тях, те с теб и Бог сред вас, сте непобедими. Синът ти е ръкоположен. Вече е свещеник в съседния храм. Гордееш се с него, но се страхуваш за него. Знаеш какъв е този кръст. Веднъж идва при теб: Татко, уморих се, не мога повече. Хората изискват оплаквания, скандали. Искам да изоставя всичко. Прегръщаш го: Синко, и аз съм искал да изоставя. 100 пъти, 1000, но всеки път Бог изпращаше знак. Човек, когото съм спасил, дума, изменила живот, чудо, малко, но истинско. Ти не си сам. Бог е с теб. Той плаче на рамото ти. Гладиш го по главата, както в детството, и знаеш, ще издържи, защото е твоят син, защото в жилите му тече кръвта на поколения свещеници. 2020 година. Пандемията. Храмовете затварят. За пръв път в историята забрана за богослужения. Стоиш пред затворените врати на своята църква. Абсурд. Служил си в гонения, в кризи, но власт да забранява молитвата. Нарушаваш забраната. Служиш литургия тайно за тези, които са дошли. Полицията чука на вратата. Не отваряш. Служиш до края. После отваряш. Протокол, глоба. Подписваш мълчаливо.
Идва чиновник. Отче Алексий, подривате авторитета на властта. Гледаш го. Чия власт е по-висша? На кесаря или на Бога? Той не намира какво да отговори. Но разбираш, светът се е променил. Вярата е станала лично дело. Храмът е една от опциите в менюто на живота. Незадължителна. Борбата е тежка. Започваш да служиш онлайн. Да, ти, който изтри YouTube канала. Но няма избор. Хората седят в домовете, имат нужда от Слово Божие. Учиш се да включваш камерата, микрофона. Неловките ти опити трогват хората повече от професионалните видеа на млади свещеници, защото ти си истински. Пандемията минава. Храмовете се отварят, но хората не се връщат. Свикнали са без църква. Служиш за празни стени. 20 човека в огромния храм. Ехо на гласа. Падаш духом. За пръв път в целият си живот мислиш, може би на празно, може би всичко това е безмислено. Седиш в ултара след службата, глава в ръцете. Влиза старица. Тя самата, онази първата, която плакаше през 1990-та. Опира се на бастун, почти сляпа. Батюшко, тук ли сте? Откликваш. Тя се приближава, галяйки ти ръката. Благодаря ви за всичко. Вие ме спасихте тогава. И толкова много други. Ние помним. Бог помни. Плачеш. Старата жена утешава стария свещеник. Разбираш, не бронът има значение. Ако си спасил една душа, спасил си целия свят. Здравето ти е окончателно подкопано. Лекарите говорят за хоспис, но отказваш. Искаш да умреш в храма, при престола. Матушката умря преди 2 години. Рак. Ти сам я опя. Беше най-тежкото богослужение в твоя живот. Сега си сам в старото свещеническо жилище. Децата идват, но имат свои приходи, свои грижи. Не се обиждаш, разбираш. Служиш последната литургия. Усещаш. Това е краят. Тялото отказва да слуша. Причестяваш последните енорияши. Ръцете треперят, чашата е тежка, но я държиш. След службата сядаш в стола в ултара. Гледаш иконостаса. Христос те гледа от иконата. Усмихваш му се. Дойде ли времето? Влиза синът ти свещеник. Татко, добре ли сте? Кимаш. Съвсем добре, синко. За пръв път в целия ми живот. Съвсем добре. Той не разбира. Вземаш ръката му. Продължавай да служиш, каквото и да стане. Обещай ми. Той обещава през сълзи. Затваряш очи. Не виждаш болница, хоспис, студено жилище. Виждаш светлина. Ослепителна, топла. И в тази светлина, онзи, комуто си служил цял живот. На сутринта те намират в ултара. Седиш в стола, лицето умиротворено, усмивка на устните. В ръката кръст. Умрял си като свещеник, при престола. В дом Божий. Погребението ти събира хиляди хора. Хора, които си кръстил, венчавал, изповядвал, утешавал. Плачат. Епископът служи опелото. Хорът пее. Свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни, помилуй нас. Погребват те на църковното гробище, до матушката. На гробът прост кръст с надпис Протоерей Алексий, верен служител Христов. Минават години. Храмът ти не затваря. Там служи синът ти, после внукът. Хора идват на гроба ти, молят се, искат помощ. И получават. Защото не беше просто свещеник. Беше мост между небето и земята. Носеше Бога на хората. И Бог те носеше. Краят на живота. Началото на вечността.